Илиан Нейчев, който към паза тик. За следващата среща на Татами 2, Владимир Русев Хастово, Артур Миришинков и Страл. Татами 1 Белзизов, Велимир Попов, Бъдушин, Стоил Петров, който към паза тик. Победител Станчев Савен. Бензизът Патрик Жишко Хаскобо, Егор Соловей Ендо. Татами 1, Велимир Попов, Будушин, Стоил Петров, Корохан Пазачик. Димитров Хасово, Егор Соловей Ендо, Татами 3, категория 35 кг. Костурков Кодоган, Спасов Кодоган. Татами 1 Белзизов, Илиан Ненков, Левски София, Димитър Димитров, Хасково. Категория 27 кг. Андрей Ганчев, Спарта Пазарджик, Александър Минахининга. Като ми три, победител Соловей Ендо. Категория 35 кг. Дизлизът Краси Костурков, Кодоган Пазарджик, Димитър Спасов, Кодоган Пазарджик, среща за трето място.